СОС детски селища, разбира се, е организация. Но от първия момент на своето възникване, а и хората, които работим в нея, сме обединени от това, че всяко едно дете, още от най-ранна възраст, трябва да започне да живее в семейство. Най-хубавите години, детските години, трябва да бъдат живени спокойно, на сигурност, за да може да се гради върху личността на детето. Да може в него да се вложи толкова много, че то наистина да израсне един ден една достойна личност с много добродетели. Поне така не се иска на всички, и на родителите, и на хората, които се грижим за децата, за да може наистина един ден детето да стъпи здраво на земята и да тръгне по пътя си спокойно, уверено и да успее в живота. Ако трябва с няколко думи да кажем какво представлява нашата работа, основно това е да създадем семейна среда за детето. Затова ние подкрепяме семейството да не изоставя своето дете. Ако, разбира се, това се случи по някаква причина, имаме възможност да осигурим семейна грижа за детето, за да расте спокойно и детството му да бъде детство. Детското градче дава възможност 12 семейства да се грижат за деца. Има комплекси, в които се подкрепя тяхното развитие. Има зали, в които се търсят техните заложби, спортни площадки. Има специалисти, които биха искали да изчистят всички тези дефицити, с които понякога идва децата и понякога са социално изоставане. Тоест, детското градче в град Трявна дава възможност на децата да изживеят щастливо своето детство и да бъдат подкрепени от възрастните. СОС детското селище е едно малко градче, в което цялата инфраструктура е подчинена на детето. Това е една малка детска република, в която живеят щастливо.